Специалното издание на Огледала, посветено на месечните модни тенденции. Съвсем наскоро у нас най-добрите дизайнери започнаха да правят мъжки облекла, използвайки материали и техники, свързани с ръчна работа, които заместват традиционното подлепване на дрехата. По този начин облеклото става изключително леко и удобно за носене. Не се мачка и има перфектна втелена линия. Предстои да видим най-актуалните тенденции за мъжкия гардероб. Ревюто на Десизо Мони. Влиянието на изтока е основен акцент във водещите колекции за мъжка мода. Основният компонент са пастелните нюанси на охрата, които носят позитивно настроение. Яката е представена в разнообразни варианти и интересни конструктивни решения. Цялостното отношение се допълва от плахо, но сигурно настъпващите сака са столче яка. Тяхната основна задача е да разчупят доминантата на класическия тревер при мъжките сака. Силуетът на облеклата е втелен. Моделите са основно с две копчета. Новост за тази линия е закопчаването само с едно копче. Панталоните в повечето случаи са без маншет, а силуетът е тесен и без баст. В класическата линия за сезона 2009-2010 е характерно карето, отново съчетано в микродизайна на тъканта, както и рае, но в по-малка степен. Едноцветните тъкани почти отсъстват. Цветовите гами във водещите колекции включват съчетанията на сиво с розово, сиво с лилаво, бежево кафяво в различни нюанси и сини. Материите са благородни и ефектни. Супер финни, вълнени платове, вълна мерино, вълна с куприна, памук и кашмир. През сезона есен-зима 2009-2010 модерният гардероб на мъжете включва дрехи с нова конструкция и разнообразни цветови акценти. Зимата предлага на силния пол нови предизвикателства в избора на облекло. Линиите с по-неформална насоченост обединяват облекла с нестандартни конструкции и намален обем. Саката са изключително втелени и по-къси от класическата дължина. Панталоните са тесни и без маншети. За цялостното възприятие на намаления обем спомагат тесните, силно изместени нагоре ревери и тесните капаци на джобовете. Шевът на рамото е изместен назад. Ръкавите са бедни на набор, така че в областта на раменете дрехите следват естествените извивки на тялото. Във водещите колекции виждаме дрехи от твид, реализирани от подбрани материи. Преобладаващите цветови гами са в тъмната част на палитрата – сиво-черни и кафяво-лилави съчетания. В бизнес-линиите облеклата са с втелен силует, но с по-консервативна конструкция и пропорции. За сезона есен-зима 2009-2010 е характерно засиленото присъствие на двуредният модел с увеличена широчина на острия ревер. Визията напомня за облеклата от 70-те години на миналия век и бележи тяхното бляскаво завръщане. Пълтата са в бежево-кафявата и черна гама, с лъскав и влакнест ефект. Аранжирани са с яки от естествени кожи с косъм. Последните акценти за мъжкия гардероб се появява и тенденция към уширяване в долната част и удължаване на панталони. Авторът на колекцията казва, че облеклата са адресирани към изтънченият мъж, чийто вкус се променя. Макар и стилът му на обличане да е класически, казвам, добре дошъл, Магдален Димитров. Съвременният мъж поставя особени, специални изисквания. Как отговаряте ви на тях? Силуета, който представяме, изключително втеления силует. Много са прибрани. Еми, той подчертава добрата физика. Съчетано с перфектната конструкция на дрехите, позволяваща въпреки вталяването, така да има свобода, клиента, той носещия костюма, да се чувства свободен. Също всичко това създава едно самочувствие, което самочувствието води до успех.
важно наистина да си вярваме. Сега, казахте, че конструкцията е специална. Всъщност, за какво става точно въпрос? Класическата италианска технология, сарториале, това е върхът в производство на мъжки костюми. Ние произвеждаме по тази конструкция за марки като Ферре, Черути, Келвин Клайн. Характерно за класическата италианска технология сарториале е неподлефането и полуподлефането на облеклата. Това е една технология, където се съчетава висококачествени материали, техники за тяхната изработка, с участието на много ръчна работа, с изключителния професионализъм във всеки участник на производството. Така се създава този продукт, както казахте, една олекотена деха, удобна за носене и един изключително скъп и изключително перфектен продукт, като мъжкия костюм. Общо взето мъжете са, не са така, не пазят много дрехите си, но пък държат, когато обличат нещо, наистина се чувстват удобно, така че е важно една дреха от сутринта до вечерта да им доставя комфорт. Да, даже една дреха ушита по тази технология, когато един мъж отива в командировка, може да се постави в куфара и когато се оставя на закачалката в гардероба, на сутринта спокойно може да се облече. Все едно, че е гладен. Част от облеклата, които видяхме, бяха за пролета и лятото на 2009-та. Друга част от облеклата бяха за есенно-зимния сезон, но не можах да разбера дали за отминаващия си есенно-зимния сезон или по-скоро за идващия, 2010-та. Да, ние представихме колекцията пролет-лято 2009, а колекцията, която беше есен-зима, това е есен-зима 2009-2010. Ясно. Всъщност, ние представихме нашата колекция в съответствие с световния моден календар. Така когато, се случва по света. Да, когато топ-марките, знаете, януари месец в модните столици и началото на февруари представиха своите колекции. Добре, сега предстои нещо обаче, което е адресирано към жените. Този сезон дизайнерите бяха в плен на една нова страст. Именно тяхното ново вдъхновение определихме като дрехата на месец февруари. Тя е топла и много удобна. Без значение дали е плетена от баба или пък е купена от бутик. Говорим за жилетката. Всъщност мъжете носят ли жилетки? Да, беше този сезон пролет-лято 2009 и 2009-2010 е много актуална жилетка. Абсолютно и ние смятаме така.